и Катрин Велкова. Капитанка е Михаела. Най-малката Кристина. Момичета между 16 и 20 години. И Илияна Раева. Представяме предците ни на коне с развяти коси. Отлично изпълнена работа на хореографа на отбора Людмил Коцев. Да. Или да си повикаме, или да помълчим. И на Ананиева в прегръдките на Илияна Раева, Мариела Пашериева, другата и помощничка. И Мариела, две тихи и мълчаливи момичета от предишните ни златни поколения, които тихо и кротко чистят, както се изразяват треньорките, от сутрин до вечер тези талантливи момичета. Интересно е да видим каква оценка ще получат българките. Мисля, че италианките допуснаха много непривични за тях грешки по чисто психологически причини. И така до този момент на състезанието води Русия 27-45, Беларус 27-40, японките са след тях 25-60, Германия 26-25. Илияна е цялата в тръпка. Илияна Раева